Здравейте! Днес ще си оплетем една лента за глава, като вие може да си поиграете с вида на преждата, цвета, широчината. Тази прежда е 100 грама, е дълга 240 метра, като състава е 90% акрил и 10 бамбук. Даже се води противоалергенна, антиалергенна, което става и за бебешки плетива. Сега аз съм решила, че ще си направя една по-тясна лента. Затова ще изплета 16 бримки. За мен това си е по-тясна лента, но с някой си е широка. Предпочитание може да я направите и с повече бримки, като единственото, което трябва да гледате е да можете да ги разделите точно на две равни части. Ще видите защо. Сега тук ще си изплетем редчето с нисък пълнеж. И на следващия ред ще започнем да оформяме ефекта на самата лента. Аз искам да е по-стегната, затова плета с тройка. Можете, тази прежда може да се изплете и с четворка. Ако искате да изплетете блуза, която да е по-мека, по-ефирна, можете дори и с петица или шестица, зависи от модела, който ще плетете. Така, тук си имаме сега 1, 2, 3, 16 ниски пълнежа. Сега, тук ще обърнем и ще започнем реда наново. На мятка изплитаме в задната част на бримката. В първата бримка изплитаме 2 пъти. Сега ще видите защо. И продължаваме да изплитаме в задната част на бримката, като борим 8 бримки. Значи тук изплетахме 2 и продължаваме. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сега увеличихме в началото на реда, защото тук ще пропуснем 2 бримки. 1, 2. Изплитаме в третата и почвам да броим отново 8 бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и накрая седмата, но и тук ще увеличим, както увеличихме в началото на реда. И вижте какво се получава. Така, сега ще обърна и ще направя абсолютно същото. Правим намятка, изплитаме 2 ниски пълнежа в първата бримка в задната част на бримката. Ето, 2 бримки, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тук отново пропускаме 2. Вижте, 1, 2. В третата изплитаме в задната част на бримката. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7 и тук отново правим 2 ниски пълнежа. Вижте как се оформя. По този начин ще изплетна цялата лента. Продължаваме така, докато стигнем нужната дължина, която сме взели като размер за главата, за човека, който ще плетем. И така, изплели сме си всички редове. Аз съм изплела 70 реда и се получава ето този ефект. Ако искате лентата да е малко отпусната, нали, там вече е до предпочитание. Аз обичам по-стегнати ленти, затова съм изплела 70 реда. Но вие ще си прецените, ако искате да е малко по-свободно, ще изплетете 72, 74, 76 реда. Там вече зависи от самата прежда, колко е дебела и какво е усещането ви за какъв точно тип лента обичате. Сега, ето отрязваме от тук края. Издърпваме си кончето. Ето, ще го издърпваме и леко ще престегнем. Сега вижте как ще съединим лентата. Вижте как се образуват от двете страни и те си съвпадат точно. По този начин ще зашием с това конче. Тук си имам една игличка за плетива. И сега ще го зашием. Така. Хващаме по този начин. Вижте. Че ще си го обърна от другата страна, защото на мен ми е по-удобно да започна от дясно наляво. Така. И сега аз ще прекарам от тук един път, след което ще вкарам в задната част на бримката. Защо го правя? Защото по този начин имитираме бримка. Тъй като лично мен много ми харесва ефекта. И започваме. Втора бримка. Трета бримка. И вижте как се съвпадат. На мен ми излезе кончето. Ако плетете с по-тънка прежда, ще ви се наложи да изплетете повече редове. Това е зимна лента, затова е с по-плътна прежда и можем да си позволим по-малко редове, защото наплитането е по-голямо. Но когато изплитаме една лятна лента, там вече ще се иска едно по-голямо, повече наплитане иска. И така, гледаме да си съединим лентата, да си съвпадат, за да може да си приеме формата и да няма
разминаване, защото все пак ефектът е доста красив и целта е да го запазим. Независимо дали ще е за нас или за някой друг, все пак ефекта ето. Тук вече е зашито, като тази част ще е в долната част на главата, т.е. от към тила, за да не се вижда. Ето тук сега ще си скрия кончето. Ще си завържем двете кончета, ще го отрежем и между другото, ако прекараме тези кончета отзад, ето тук ефекта е по-голям на самата лента и не се личи къде е края. Чао и приятно плетене!